Кучетата от Планинската спасителна служба към Българския червен кръст се нуждаят от специализиран бул, за да стигнат по-бързо до бедстващите. Колко средства са необходими, ще разберем сега от Планинския спасител Сергей Цветков, който включваме на живо. Здравейте! Добро утро! Добро утро на вас и вашите зрители. Господин Цветков, може ли първо да ни обясните какво представлява този бус и защо ви е толкова необходим и го няма до този момент? В момента търсиме нещо да бъде удобно и за нас, да бъде автомобил с висока проходимост, да може да бъдем мобилни и да отреагираме по-бързо и да ползваме това превозно средство за работата, както при бедствия и аварии, така и при други неща и учебна дейност. Както разбирате, ние в момента сме на Пампорово на един курс тук с кучетата. Мога да ви покажа. Групата в момента тренира. Каква е тази тренировка? Може ли да ни разкажете малко повече за нея? Какво се случва сега? Това е сутрешната така наречена дресура на кучетата. Това се правят едни упражнения за сработване и за общо послушание на кучетата. А тези обучения колко често се провеждат на кучетата? Тези обучения сутрино време се провеждат около половин час упражненията, след което започва същинската работа за търсене на хора. Курса е за търсене на хора затрупани в лавини и за търсене в пространството на загубени в планината. Господин Цветков, колко средства са ви необходими за да закупите този автобус, който е необходим? И как до този момент вие се придвижвате? С лични автомобили или с джипове? Все пак говорим за планина. Значи имаме техника, не сме останали без техника, но лично за групата за спасяване с кучета ни трябва този автомобил. И колкото повече средства се наберат на тази кампания, толкова по-добър и качествен бус можем да закупиме за нашите нужди. Може ли да обясним на нашите зрители този бус с какво е по-различен? Има някакви отделения за кучетата ли? Не е автобус, който се превозват пътници, както знаем? Не, това е бус, който е с повишена проходимост, трябва да бъде, има изисквания отзад да има товарно помещение, в което да може да се превозва багаж и да бъдат изградени поне 4 клетки за превоз на кучетата, да има теглич, който може да закачиме транспортно ремарке. Имаме такива 5 ремаркета, които ползваме в момента и при действията в Турция едното ремарке беше с групата и сега на учебната работа тук на този курс и 5-те ремаркета са при нас. Там кучетата живеят. В този ред на мисли трябва да бъде автомобил с повишена проходимост и да бъде удобен и за превоз на хора и на багажи, както и на кучета. Господин Цветков, кое е било, така да кажем, най-дългото изминато разстояние, което се е налагало да изминете заедно с кучета, за да спасите някакви бедстващи хора? И доколко сега, ако се здобиете с такъв бус, това ще облекчи работата ви? Значи, от 88 година на земетресението в Армения участваме в такива акции. 99 година в Турция два пъти. Тази година също в Турция. Тези автомобили, които имаме, не ги ползваме само за работа действителна, ги ползваме за учебна дейност. Пътуваме в страната, в чужбина, пътуваме на курсове в Австрия, Словакия с колегите от тези спасителни служби в Германия. Да не изреждам всички страни. Имало ли обаче случаи, в които заради липсата на такъв бус не сте могли да достигнете до бедстващи хора? Значи по принцип специализираната техника е от големо значение за нашата дейност. Колко лошо е, както този бус, така и шейни за зимата ползваме и също и машини, други снеготъпкващи, амбуланси. Така че бусът ще ни е от големо значение. Чувате зад мене какво става на дресурата.
Да, оставяме ви да продължите своето обучение, господина Цветков. Много ви благодаря за това включване в сутрешния блок България сутрин. Всеки, който иска да помогне, може да го направи на страница на Българския червен кръст, на Спасителната планинска служба, така че нека да помогне в крайна сметка така един ден и на нас, ако ни се наложи, ще ни помогнат.